Ой, И здравейте хора, аз съм Гърнуайт и тук с мен е Sonic X. И това е The Shark стартираното. Още сме трети сезон, но си мислим да не използваме креатив за някои работи. Например, диамантените брони на коните. Или там още някои неща. Survival сме. Ще ги строим пред вас, понякога ще спираме, но няма да има креатив. И той снима в момента. И ти защо не говориш в клипа си? Трябва да говориш. да, това ми е първият клип и много се радвам за това. Ето е в The Sharks. Ето си Минко е. Преди 20 минути той ме наблюдаваше. Чакай. И си огънял. Да убием животните, които са наоколо. Трябва ни меч. Без меджа, просто ги би с ръце, бе. Ще направим минут за пашут. Ела мак. Овце. Готово. Имам 2 вълна. На сервера ще трябва още много. Пушката е май мой. Да изям нещо. Предобър. То меча. Това мече ли направи? Питай да шутам с скин на такъв черен. Пещерняк. Просто не ми се тегли нещо за скинове. Сега. Аз ще отида надолу за малко камък. Не падай във водата, има някакво. Ого. И все още Си. И тук при мен е вода. Какво правя? Бързо. Биди. Свободен. Готов. Вода. Откъде се преместим само че да сега? Аз къде ходя без кирка, бе? Дъмо си не види кое е това. Това ще е язовир, синя вер. Отивам за малко дърва. Поне за една кирка. И без парти. Това някой да не се наказва, че с там някой се изръга. Защото просто... се на земята ли се? Чакай. Трябва ни доста камък, затова направи път към... Настрен направи път, за да мога да сляза. Моя. Си така ли? Това човек имаш. Крафтинг тейбъл, да сложиш? Нямам дърво. Аз имам. Значи аз ще сложа. Аз просто си поясах, че... кое правя? Ако можехме с нещо. Сложих крафтинга, сега ще направя нещо. Първо дай моята кирка. Много е тъмно. Тъмно. Да излезе. Да. Аз ще взема крафтинг тейбъл, не мислеха ви повече дърво за един крафтинг. Не искам много. Ти имаш някаква вълна при себе си? Не. Защото с 6 вълна можехме да направим легла, пък аз имам 2. Ела на път. За овце. Не, чакай. Ще ме тук наблизо, за да не се сгубям, защото другите като влязам в сервера. Скелет. Ама ще сме някъде наблизко. Видях го скелета.
колко момчета имаш? Остана ли? Да. Не знам, но съм изкабил, но... Ами, Ей, три. скелета се цели към тебе! Остай бе! Ти него ли не? Остай ме! Анам, крипър! Ендермен, зомби! Зомби крипъра! Ай, майца от тук е! Ей! Остави го е! Защо влизам в покрития крафтинг? Ама аз се махнем от тук. Умря той. И само да влезеш, нямам друго. Ора, ще спра глиба в тази нощ. И ние почваме. Мънкам. Добре. Ние почваме, намерихме това място. Близо е. Здравя се, видно. Да направим някаква печка. Къде ми е пълната? Защото само Всъщност едно. ще снимам другия. Той и друга пък ще да снима. Тя да убия тези овце. Колко вълна имаш? Една. Аз една. Аз имах повече. Сега вече имаме 3 за едно легло. Сега не трябва още. Човек, просето. Което ме гледа странно. Как? Спешно ли? Майко, кучна. Убий ги те. Убий всички оттам. Аз отивам веднага да направя една печка. Аз си имам къвъсно. Колко? 18. Аз ще сложа крафтинг теба. Че аз не съм го взел. Много умно. Сега къде е крафтинг теба? Дома се не видя. Слагам го. Крафтинг теба е тук. Направя един каменен меч, защото печките две. Слагам дърва. Да, ям, ще умирам. Какво правиш, бе? Защо съм направил карпет? Вай! Изхабил съм си вълната. Как съм? Аз ще изкопая тук кола. Си в момента ли снимахме, да? Добре, тук малко. Още има. Вземи останалите 3. Аз имам 13 кола. Добре, вече са на 9-та минута. Очаквам. Ще направиш ли това, човек? Турче, добре. Ще направя. Добре. Копая ще го слагам.
Чакай. Копай. Мина. Къде? Майко мина. Чакай. Чакай да осветя. Много е малко. Крипър! Крипър! Бягай! Ана! Бягай! Идвай! Идвай! Преза крипари! Мразя! Крипър! Негодник! Гърмилю е! Ай! Умри! Ох, умра. Крипър! Мога да направя още много торчо. Чакай. Не тръгвай! Трябва ми ама дърво. Аз тям догоре. Майко, крипа. Направо малко стана да гръмна. Ще се чупа малко от следите. Нищо не ми да ще купаеш, че. Чакай, сега. 16 толче имам. Мина! Вай, човек. Намерих ме тоже. Добре. Има я страх. Чакай, идвам. Тъмна фобия просто. Което... Айрон! Yes! Ааа! Най-накъде открихме! Yes! Да, с добре начало за трети сезон, още на началото. Две мини. И вода! Баси късмета! Какво прави тази вода тук е? Отикам някъде. Океана! Океана ли е? Океан е, ме. Няма повече. Излизам от тук. Аз съм горе! Да, ай влез отдолу, че. Какво правиш, бе? Не, всъщност това е при Айрон. Имам 7 айрон. И тук е майрончета. Да, изкопай. Чай. Въздух. Къде сте? Ето. И вас. Трябваше ми много. Много ми трябваше. Майко, колко въглища. Айде, щупи се, бе. Войчек. Аз ще го скопая, че. Добре, че тук. Още има, бе. Много даже. Идвам да ти помогна. Заедно по-хубаво. Чакай, че тази смена е пълна с вода. С вода. Веднъж, когато се опитах да разбера какво има в една мина, аз имах 2 стака диаманти от събиране. Умрях в океана. Дъмо си не видя. Сега пак ще умра, сигурен съм. Аз си къде е Майя? Къде съм аз? Да, знам. Мисля. Кукушка във водата. Ето я. И тя умря. Вече няма.
Май. Няма. Колко айрона имаш? Аз имам 8 айрон, ти? 4. О, 12 айрон. Ние Значи е хубаво начало. От началото е хубаво. Сега от тук от водата ще отидем.